Здравейте отново, почитатели на Хамбала, от залата на Първа езикова гимназия във Варна, където ще проследим на живо и второто по време на изключително интересни и успорен двобой от деветия кръг на републиканската хамбална група при мъжете между съставите на Спартак, Варна и Локомотив Горна Оряховица. След първите 30 минути, 16 на 14 за Локомотив. Съди на тази среща са Нено Башев от Габрово и Йонко Вутов от Плевен, делегат на Българска федерация хамбал Виктор Найденов от Добрич. Чукти първи съдийски сигнал на втората част. Да видим. Как ще се развие тя, след като накратко припомням за зрителите, които по-късно се включват пряко в нашия ефир. Добро начало за Спартак, равенство и много силни минути за Локомотив, които дори направиха разлика от 5 гола с 11 на 16, 2 минути преди края. Но буквално в последните секунди, минута и половина, Спартак успя да върне 3 гола и да намали разликата само до 2 гола. Вече тя е 3-17 на 14. Сега Йордан Попов веднага връща попадението. 5-ти гол за него и 15-ти за Спартак. Виждате, започва размяната на голове още от самото начало. Със сигурност нито един от двата отбора няма да се предаде. Въпрос е кой как ще противодейства. Много добра защита, трябва да отбележим, на Локомотив и отлични реализаторски умения на Велимир Даскалов, който е вече с 8 гола, и на Михаил Иванов с 5. За Спартак Йордан Попов е също с 5 гола. Кои започват в стартовите? Ето сега още един гол на Даскалов. Трудно, ако не вземат по-сериозни мерки, ще имат ядове Спартак. Велимир Даскалов вече 9-ти гол. 18 на 15 за Локомотив. За Спартак виждате капитана Георги Стоянов с номер 10. 13 Здравко Славов. 7 Мартин Тодоров. 3 Йордан Попов. 4 Живко Димов. И номер 5 Живко Георгиев. На вратата остава Николай Петров с изключително силни изяви през първата част. Георги Стоянов, въпреки намесата на вратаря на Горно Оряховица, успя да промуши топката. А вратар за Горно Оряховица е Стефан Димитров. Останалите, които започват с номер 11 Николай Генов, 6 голмайстора Велимир Даскалов, 77 Михаил Иванов, с номер 4 Владислав Йоргов, дясното крило. Пилота с номер 14 Емилиан Синигеров. Сега да посетим тази атака на Локомотивци. И с номер 19 Петър Николов. Това е изборът пък на Йордан Димитров. Небесени Станков има на резервната скамейка цели 9 състезатели. 8 има и неговия колега, но от тях 3 са вратари. Сега грешка. Йордан Попов. Възможност за бърза контра. Мартин Тодоров в разредената отбрана. Груба грешка на играча с номер 7 Мартин Тодоров. Сега пък възможност за Локомотив, докато все още не са се прибрали всички играчи на Спартак и те пропуснаха своя шанс. При резултат 18 на 16. Ето две отлични възможности за контри на пропиляни и от двата отбора. Да не забравяме, че Локомотив завърши матча с човек по-малко след 2 минути наказание. Почивка е дарена на изключително правилият силен матч Велимир Даскалов. Сега прекрасно изпълнение. Хълбо Чумодър от много трудна позиция на номер 11 Николай Генов. Втори гол за него и 19 за Локомотив. Също 16 на съперника. Здравко Славов. Вече трябва и с... Не вече, има доста време, но нарушение сега срещу Живко Георгиев. Времето работи за Локомотив определено. 9 метра ухвърляне за Спартак. Много силно скочи на браса Живко Димов. Трети гол за него, 17 за Спартак. Като че ли така чупиха кръка варненци, но може би трябва да вземат мерки срещу топ-реализаторите на съперника. В случай един от тях е на пейката. Да видим сега кой ще се нагърби. Най-вероятно играча с номер 77. Разиграват сега Горно Оряховци. Търсят добра позиция и пробив. Движение чувам и от двата щаба.
Продължително разиграване за Локомотив. Изстрел под градата, нямаше видимост. И трети гол за Николай Генов. 20-17. Да видим, ще има ли смяна. Да, Николай Петров сега ще отстъпи мястото си на номер 12. Ерсюн Хисин, който за първи път се появява на терена, който и също правил много силни матчи. Отново попадения. Йордан Попов. Виждате как се сменят ситуацията от едната пред другата врата. Шести гол за него, 18 за Спартак. 20-18 за Локомотив. Да, продължава да стои тази разлика от два гола в полза на горноряковци. Видим сега, много е важно присъствието. Смяна вратарска и в състава на Локомотив. Георги Маринов с номер 12. Т.е. двамата вратари с номер 12 се появяват на терена. Ерсюн Хисин и Георги Маринов. Да видим кой от тях ще има ден, тъй като е... Знаете, че вратаря е половин отбор. Грешка сега на Локомотив. Възможност за бърза контра. Георги Стоянов пропусна през първото по време. Един такъв сега обаче заложил на сигурното. Пети гол. 20-19. Само попадение предината на Локомотив. Хисин реагира добре. Успя да промуши топката обаче Михаил Иванов. Отсъствието на Даскалов. 21-19. Веднага възстановява се тук от Локомотивци. 6 минути от началото на това второ полувреме. Сяда на пейката капитана Стоянов. На негово място стабилният Милен Жеков с номер 9. Който ще се бори на зоната на пилота. Здравко Славов сега. Към Йордан Попов. Продължава неговата серия. Седми гол за Йордан Попов. 20 за Спартак. Само попадение е разликата. Отново Иванов. Тук малко остана да загубят топката. Нарушение. 9 метра срещу Синигеров. Извини се обаче, веднага има фейерплей, разбира се. Тук буквално бе туширан Живко Димов. Ще почине 2 минути принудително, тъй като с прием от борбата, бих казал, свали на земята своя съперник. Така при резултат 21-20 за Локомотив. Варненци, 2 минути с човек по-малко. Тук може би един от най-важните моменти. Ще успеят ли да запазят вратата си суха и да отвърнат на удара, или отново ще инкасират попадение. Тук сега не точно подаване от страна. Да видим, ще успеят ли да завършат атаката си. Правят го този път чрез Любослав Димитров. Втори гол за него, 22-ри за Локомотив. Няма да бързат сега, предполагам. Варненци, човек по-малко, ще има ли смяна? Не. Тези петимата, 5-1, персонално ще се грижат. Не, отказа се Йордан Димитров. Със сигурност, особено внимам. Попов също е на терена, така че след бомбастичните му прояви последните няколко минути, трябва по-голямо внимание и на него да обърнат. Пасив е оцелен за тази атака на Спартак. Шут и отлична блокада на номер 77 за Локомотив. Трябва веднага да отправят удар. Иначе ще загубят владението на топката варненци. И как ще процедират сега. Здравко Славов. Йордан Попов. Този път прекрасно спасяване на Георги Маринов. Топката летеше буквално към сглобката горния десен ъгъл, но с сетни усилия успя да я боксира. Наистина страхотен матч правят отборите на Локомотив и Спартак. 22-20 за горноряковци. В тази 39-та минута сега Ерсин Хисин да не остане по-назад от своя конкурент на другата врата с номер 12. Прави страхотно спасяване. Бомбален удар сам. Успя обаче да блокира. Много добро заставане и пласиране. И реакция, разбира се. Е фаулиран капитана Георги Стоянов. Все още са човек по-малко, всеки момент завръща се Живко Димо. Вече Спартак в пълен състав. Навлизаме в 40-та минута на двобоя. Локомотив успява да съхранява крехката си преди от два гола. Сега рикошети отново, градата помага на Локомотив. Успя с едната си ръка да умекоти удара, но
и градата помогна на Горнооряховци. Днес наистина късметът е на тяхна страна. Значи се отказвам да боря коя поред от тази града. Важен гол сега на дясното коло, Владислав Йоргов. 23 на 22 гол за Йоргов. Отново почивка е дарена на капитана Стоянов в игра Минен Жеков. И той ще се описа да натисне в центъра на отбраната на Локомотив срещу Синигеров. Много кратко и освен крилата и пилота много кратко се използва за атака. Ние вече ставаме свидетели на тези набиращия и изпълнения бомбастично от... Ето сега от Йордан Попов за пореден път. 8 гол от 8 метър. 23 на 21. Силен мач на Йордан Попов. А тук доста спорна бе тази топка. Виждам, че Веселин Станков е готов да вземе правото си на прекъсване. Още 20 минути ни очакват здрава битка. Виждате, всяка една секунда отличен пробив. Измъкна се сега силно второ полувреме и на Петър Николов. Втори гол за него. 24 на 21 за Локомотив. Нова смяна. Завръща се Николай Петров на вратата. Тук стреля Здравко Славов от добра позиция. Две поредни страхотни спасявания на вратаря Георги Маринов. Пресира там Георги Стоянов. Три гола предина и топка за Локомотив. Важен момент. Почти незабележими са, което говори за, добре за съдиите Нено Башев от Габрово и Йонко Вутов от Племен. Проблема на Спартак днес е играта в защита. Отново добро спасяване на вратаря Николай Петров. Възможно сега в разредената отбрана оставен е сам. И трето поредно силно спасяване на Георги Маринов. Много технично изпълнение на Михаил Иванов. Нов гол, силни минути за Локомотив. 25 на 21. Три поредни гола за Горнооряховци. Отново в ролята на догонващи и той вече на много по-сериозна разлика. Тайм-аут за Спартак. Реагира Веселин Станков след трети поредни гола. Добре започнаха варненци второто полувреме, но отново пропуски в защита. Много лесно допускат противниковите играчи да излизат на стрелкови позиции и да матират единия от вратарите им. А три поредни спасявания пък направи влезлия преди малко Георги Маринов, така че силен матч на всички вратари. Някакви корекции ще видим сега в играта на Спартак най-вече. Ето виждам, че в залата се появява и шефът на спортния диспансер доктор Кьосев, най-вероятно за да провери дали се спазват мерките. Казах в началото, перфектна организация от страна президента на Соколите Росен Добрев. Край на това прекъсване. 18 минути имат на разположение варненци, за да стопят тази разлика от 4 гола и да направят пълен обрат или поне да се добрят до равенството, тъй като Локомотив Горнооряховци е пряк съперник за призовите места тази година след отказването на абсолютния хегемон Локомотив Варна. Много отбори с претенции за медалите. Здравко Славов сега бележи втория си гол и 22 за Спартак. 3 гола е предината на Локомотив. 25 на 22. Завърнал се на терена, пък Велимир Даскалов доста време си почина. Много лесно между младия Александър Николов и Здравко Славов успя да пробие играча с номер 11 Николай Генов. Четвърти гол и за него. 26 на 22.
Две смени е направил, освен Александър Николов. Хълбочен удар на Георги Стоянов вървяха през първото по време, през второто обаче доби самочувствие вратаря Георги Маринов. Още едно много добро спасяване с номер 6 за първи път в началото на двубоя. Виждаме и дясното крило за варненци Любомир Митков. Откраднаха топката сега Спартакли, но целийски сигнал. минути до края. 4 гола пред няма за Локомотив. Ще се оказа, че е достатъчно. Изключително ценен ще бъде този успех за горнооряховския отбор. Грешка сега. И с помощта на градата. 27 на 22 след поредното попадение. Седмо на Михаил Иванов за Локомотив. Изпусна топката той, но и варненци не успяха да я овладеят и ги наказа с добавка, то се отново с помощта на градата. Йордан Попов продължава да малтретира съперника. Девети гол и за него. 27 на 23. Но при тази размяна печеливши са играчите на Локомотив Горна Оряховица. Има време, но успокояват сега страстите хамбалистите на Локомотив. Пасив. Виждам, че вдигат двамата съдии. Трябва да отправят удар към вратата на съперника. Здравко Славов наруши правилата. Ще имат няколко секунди. След това 9 метра го хвърне, за да се измъкнат от тази ситуация. И тук топката буквално мина под ръката на вратаря Николай Петров. Ами случва се, той извади толкова тежки топки. Сега обаче нямаше късмет. Пети гол за Генов и 28 за Локомотив. Младия Александър Николов сега пристъпи линията. Трябва да се сърдим. 5 гола е предината на Локомотив. Средата на второто по време, тази 46-та минута. Отново почивка за Даскалов. Ами трябва да сведат грешките до минимум в атака и да заздравят отбраната си варници, ако искат да вземат нещо от този двобой. За сега Локомотив е състава, който продължава да бележи. Почти няма пропуск в атака. Петър Николов, трети гол за него, 29-ти за Локомотив, вече 6 гола пред нината. Това е най-голямата от началото на двобоя. Виждаме, че Росен Добре се опита да подскаже на своите момчета, че не трябва да се подлъгват по ситуациите, да стоят на 7-8 метър. Удар сега на Живко Георгиев, пребързано като че ли и отново добра намеса на вратаря. Капитана Георги Стоянов се завръща. Най-голямата предина от началото на срещата Локомотив Горна Оряховица 29, Спартак Варна 23. Този път Петров се реваншира за леко допуснатия гол преди малко. Не само, че ни трябва да допуснат гол, но трябва и бързо. Този в най-подходящия момент се подхлъзна сега Любомир Митков. И напрежението може би си оказва тук влияние. Сега и Георги Стоянов се подхлъзна. И Синигеров. Този път се разписва за втори път. 30 на 23. 7 гола пред една. Наистина изглежда вече много, много трудно. Не казвам невъзможно. Последните 12 минути. Но с оглед на това, което виждаме и не особено стабилната игра в защита, Йордан Попов е единственият, който поддържа огъня. 10-ти гол за него. Но не среща подкрепа. Той е срещан, но не е достатъчно, каквато трябва да бъде за обрат.
9 гола има Венимир Даскалов. 7 Михаил Иванов. След другите двама реализатори в този двобой. При този комфортен аванс със сигурност няма да бързат. По-спокойни вече ще разиграват. На този път спасяване успя тук да се реваншира. Влезли е преди малко Димитър Николов. И тук една груба грешка на Йордан Попов дава възможност на Владислав Йоргов да я накаже отново. 31 на 24. Отново 7 гола преднина. Много лесно допускат попадения, трудно реализират. Добра блокада, силна е защитата, агресивна на Локомотив и дава резултат. Има ли смени да видим? Почива си Георги Стоянов, виждам, че е на пейката. Славов. Да, новото име е Димитър Николов. Този път позицията на дясното крило го е позиционирал Веселин Станков. Имал той, сега получава. Имаше празно пространство, отказа се да стреля. Здравко Славов. Към Йордан Попов. И отново, въпреки на места на вратаря, бележи 11-я си гол. Наистина, лична игра. В игра се завръща сега пак Мартин Тодоров на мястото на Димитър Николов за Спартак. Опитва с ротации Веселин Станков, но не се получава за сега. Един от най-важните мачове на есения полусезон за Спартак е този с Локомотив. И са на път да го загубят. 31 на 25. 6 гола предина за горнооряховци. 10 минути до края. Прекъсване за Йордан Димитров, наставникът на Локомотив, който жеста, който показа, иска само да успокои обстановката в момента. Видимо доволен. Доста по-напрегнато е в лагера на варненския тим. Като че и те много не вярват, че могат да обърнат резултата. 10 минути са много време. Може би трябва да рискуват варненци. Да им какво ще им даре сега или спусне като указания наставника Веселин Станков. Гола са обелязали горноряховци през втората част срещу 11. Добре започнаха Спартакли второто полувреме, но постепенно отново изгимаха игровия ритъм. Трябва да похвалим, разбира се, още веднъж и Нено Башев и Йонко Вутов за това, че са почти незабележими, само когато трябва да се намесват. Изключително коректен е двобоя. Имаше само 2 или 3, ако не се лъжа, 2 минути наказания и отстранявания. Край на това прекъсване. Последни 10 минути на дербито. 9-я кръг на републиканска хамбална група при мъжете, което наблюдавате в ефира на Билан Биспорт ТВ. Ето сега за втори път, ако не се лъжи, от началото на двобоя, гредата помага на Спартак, докато поне 6-7 пъти тя помогна на Локомотив, но така е в спорта. Здравко Славов бележи третия си гол и 26-ти за Спартак. 5 попадения е разликата. Трябва да разчитат на няколко поредни такива, за да върнат интригата и да прехвърлят напрежението в полето на съперника. Синигеров. Ще има ли 2 минути наказание? Да. Много мощно проби играч с номер 14 и отново Спартак с 2 минути в най-неподходящия момент. Мартин Тодоров ще седне на пейката. Михаил Иванов ще има възможност. Да отбележи 8-я си гол. Прави го. С което прави резултата 32 на 26. Отново 6 гола разлика. Виждам усмивка по лицето на Йордан Димитров. Предкусва явно победата. Бързат варненци. Което е нощ с две остриета. Сега много добре видя позиционирането на вратаря. Здравко Славов на гърби с отговорността. 4-ти гол за него. 27 за Спартак. 9 минути. 5 гола предина за горнооряховци. Най-резултатен Йордан Попов за Спартак с 11 гола.
Велимир Даскалов с 9 и Михаил Иванов от Локомотив с 8. Тук изпуснаха топката. 9 метро хвърляне за Локомотив. Чакаме селиската преценка дали ще я атакуват. Тук много елементарно се опита, като че ли изпусна топката Николай Петров. Хубав пас и отлично изпълнение от страна на Живко Георгиев. Втори гол за него, 28 за Спартак. 4 гола успяха да смъкнат от 6 на 4 пасива си. Да видим сега отново атака за Локомотив. Михаил Иванов. Тук здрава защита на Здравко Славов. Може би така трябваше да играят през цялото време. Петър Николов с номер 19 също. Добри думи за него през втората част. Много технично изпълнение с завъртане на Михаил Иванов. 33 на 28. Девети гол. Изключително технично изпълнение, което показва, че се вече играят със самочувствие. Спокойно от добрия си аванс. 5-1 в защита за Локомотив. Но да видим, ще прави ли още смени Веселин Станков. Има 7 минути и половина на разположение. Пасива е 5 попадения. Живко Димов. Добро спасяване. Успява обаче младия Николов, Йордан Попов. И с върха на пръста си успява да спаси Георги Маринов. Много силна игра на влезе Георги Маринов. Преди това е на другия вратар. Явно потвърждава се максимата, че вратарът е половин отбор. С тези пропуски няма как да искат да измъкнат нещо от мача варненци. Изтича вече 53-та минута на този двобой от мъжкото хандболно първенство, което наблюдавате на живо единствено в ефира на Биланби Спорт ТВ. Отново добра атака на Локомотив. И този път Петър Николов, четвърти гол за него и 34-ти за Локомотив. С наближаването и по-малкото игрово време, все по-малки стават шансовете на Спартак, но остават. Надеждата винаги умира последна. Ето сега видите как лека разконцентрация на топ-реализатора Йордан Попов, който вижда много физически сили хвърли. 11 гола не се обелязва тук, така ще седне да почине малко. На негово място Георги Стоянов, който е само с 5 попадения. Казвам 5, тъй като е твърде малко за играч от неговата класа. Сега персонално покритие пък на Николай Генов. Ще успеят ли да се правят 5 на 5. 6 гола аванси, няма и за къде да бързат. Времето тече. Трябва да обстрелват вратата. Вдигнат е пасив. Ще стреля веднага най-вероятно след това. И въпреки блокадата, ново попадение. 10-то за Михаил Иванов. Не успява вече. Трети вратар се появява за Спартак. Емилиан Стефанов. Но след рикошета не може да се ориентира по най-добрия начин. Живко Димов към Георги Стоянов. Най-вероятно той ще се нагреби да стреля. Твърдичко действо срещу него. Генов. Видимо притеснен ми изглежда Веселин Станков. Смяна отново. Йордан Попов се връща на мястото на Живко Димов. 35 на 28. 7 гола вече. Това е най-голямата разлика. Много твърда. На моменти дори преминаваща леко границата на нормалното играта в защита на Локомотив, но им носи успех. Много мощен удар, този път спасяване на Георги Маринов. И този гол на Владислав Йоргов. Мисля, че вече почти слага край на интригата. 8 гола предина за Локомотив, но в тази 55-та минута. 5 минути, 8 гола, наистина вече трябва да граничи с чудото. А и виждам, не са се предали, но понавели са леко главите варненци. Не е присъщо за тях. Опитват всичко. Сега по крилото. Технично изпълнение опита Живко Георгиев. Прехвърли вратаря, но и вратата. И Локомотив Горна Оряховица ще си тръгне тук от морската столица с много ценни 2 точки, които ще актива им ще стане 10 и ще изравни със съставите на Шумен и Пирин. Това са заедно с 8.
първата четворка, която явно ще води битките за отличията. Да не забравяме, че разбира се, има още по едно завъртане, всеки срещу всеки. Още едно попадане сега за Локомотив. Този път Емилян Стефанов, който малко комично тук се подхлъзна. Синигаров, простете. Но важното е, че топката е във вратата на Спартак. 9 гола преднина. Мисля, че тук всичко свърши вече. Единствено става да фиксираме крайния резултат. Хлъзгава и настилката. Един от младите играчи на Варници, Евгений Пантелеев. Ще видим сега с номер 8. Да, вижда, че няма как да направи нещо повече. Весени Станков и дава шанс на някои от по-младите си хамбалисти. 3 минути и половина до края на тази среща. Много силно на Георги Стоянов. Далече обаче ги държат от стрелковата линия защитниците на Локомотив. С лекота играят, със самочувствие и им се получават нещата. Следваща седмица отново тук в залата на първа езикова гимназия Спартак го чака, мисля, че по-леко домакинство срещу така обезкървения състав на Добруджа. Свикнали сме добришли да се борят винаги за медалите, но тази година няма да е така явно подмладен състав. И може би ще се реваншират на своите почитатели пред телевизионния екран, тъй като нямат право, знаете, зрители да присъстват в залата. Но този матч днес срещу Локомотив е изключително важен за горноряковци и за варненци. Локомотив явно ще не, явно със сигурност си тръгват с победа. Да видим с каква разлика. Успява в последния момент Емилян Стефанов да докосне топката, да държи във владение на Спартак. 2 минути и половина. Георги Стоянов. Определено не бе един от най-силните му добой. Сега ето виждате стрелба над вратата. Неточно Здравко Славов. Отразява се това, разбира се, тази разлика. Точно 2 минути до края на персонал Йордан Попов с Генов. Оставаме 5 на 5 да играят. Интересен ход, но каквато и да е реакцията, мисля, че е позакъсняла. Да видим дали пък това ще затрудни Локомотив. Отлично изпълнение на Михаил Иванов. 11-ти гол за него. Изравнява се с 10 гола разлика. 28 за Спартак, 38 за Локомотив. Не само победа, но и убедител на горноряковския отбор срещу Спартак. Отлично изпълнение на Йордан Попов. Най-много да спечели приза за голмайстор в този матч. 12-ти гол за него и 29-ти за Спартак. Последна минута на двобоя. В игра виждаме и още един от резервите на, т.е. двама пусна младежи с номер 10 Радослав Йорданов да запише няколко секунди. И другия едва ли има някакво значение. Отлична комбинация с номер 9 Георги Кръстев. И Спартак ще има възможност да сложи точка на този двобой с евентуалния 30-ти гол в своя актив. Йордан Попов мощен, въпреки на местата на вратаря. 13-ти гол за Йордан Попов. Безпощаден. 38 на 30. И прекъсване за овации тур на Йордан Димитров. Секунди до края на тази среща. Безпредметно е това прекъсване, но явно искат да се израдват по-добре. Доста притеснен беше преди двобоя Йордан Димитров. Сега обаче той не е очаквал така убедителна победа тук във Варна. Остава само да фиксираме крайният резултат. Локомотив ще тръгне към Горна Ряковица с победа и при това много важна срещу тима на Спартак Варна. Последни секунди на тази среща.
спорно подаване. Тук грешка и възможност за варненци. 10 секунди до края ще имат ли възможност за още един гол. Йордан Попов с яд бележи 14-я си гол. Прави резултата 38-31. И това е всичко в този двобой. Бурна радост за Локомотив. Наистина, явно не се очаквали, може би, че стигнат до успеха. Радостта е като че ли за печеление на титла и на купа. Но заслужени поздравления за отбор Локомотив Горна Оряховица, който подходи явно по-концентрирано, с по-агресивна защита. Имаше и шанс в завършваща фаза. Доста добра игра в нападение. И поздравления сега между двата отбора. Надявам се, че сте останали доволни в последните 90 минути от един от най-хубавите двобои в ефира на B1B Sport TV от републиканската хамбална група при мъжете. Отборът на Локомотив Горна Оряховица успя да победи Спартак Варна с 38-31 и дава сериозна заявка за призовите места. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.